А това, което обещах преди около час и половина, вече е реално. С един от най-нашумелите диджей в България, диджей Маскот е в студиото на Радио Енерджи. Казваме здрасти! Здравейте! Много ми е приятно да знаеш. На мен също. Случи се в последния момент, случайно разбрах от колегата, че ще идваш насам. И реших да те придърпаме, за да покажем как се прави всъщност хубава българска музика и че когато човек има голямо желание и му се получават нещата, има ефир в Енерджи. Така е, не се прави лесно, всъщност това е плод на много дълги години работа и поглед, разбира се, върху българската сцена. А колко време се трудиш над Del Sol, защото разбрахме, че не е от вчера? Сега да, Del Sol, неговата история е интересна, защото преди, може би, 4-5 години това беше един така недоразвит проект на моя колега D-Trax и... Кога? Тази година така ми хрумна на мен специално идеята да го преработим в малко по-модерен вариант, да сменим някои от елементите и разбира се да добавим някакъв латино вокал, защото все пак е лято. Много добре ви се е получило. Благодаря. За което комплименти. Благодаря. Хората как реагират, като го пускаш по морето? Трябва да ви кажа, това най-интересното нещо за Del Sol, че е първото парче, което ние правим и за първи път се приема толкова лесно и бързо от хората. Тоест, нали, музиката, която ние правим в началото, има нужда, може би, да бъде малко наложена, да бъде свикнато с нея. Пускаме всето, докато при Del Sol, още от първи момент, който съм е пуснал в определен клуб и всички я приемат много добре, дори танцуват. Знаеш ли защо? Ще ти кажа, защото не звучи като парче от български диджей. Затова се приема толкова добре. Вдигнал благодаря, си летвата. Благодаря. Не знам как ще я надскочиш, но ти го пожелавам. Ами как? Много труд. Имаме разни идеи нови, така че ще се опитваме. Това е трудно, когато се наложиш някоя летва и трябва да надскачаш винаги. Имаш ли си любима песен от 90-те? Имам по принцип много любими парчета от 90-те, но едно от тях е Кълкът, Please Let Me Know. Така останало ми е в сърцето, може би, заради много спомени, които съм... Някога пускал ли си 90-с песни по клубовете? Да, разбира се. Аз съм работил 4 години резидент в един клуб студентски град, който пусках така половин час, може би 3-40 минути, само музика от 90-те. И това беше едно от парчетата, които пусках всяка вечер. Как съм те изпуснала, не знам. Но като човек, който е от София и не е живял в студентски град, съвсем възможно, друго любимо имаш ти. Йом, да, ти при малко даже го пуснахте едно от тях на DJ Bobo. Всъщност аз наистина 90-те ми е останала така сериозна диря в моето съзнание като музика. Ти пък ще оставиш сериозна диря в ефира на Енерджи с това, което си направил. Съжаляваме, че си го пуснал толкова късно, но ние ще му даваме много газ, поне до края на лятото. Много благодаря. И се надяваме да влезе в Енерджи Топ 100, защото, пак казвам, едно от малкото неща, българска продукция, които пускаме по Енерджи, абсолютно го заслужаваш. Благодаря. Наистина, оценявам. А това, за което говорим, звучи така.